Добре дошли в нашето видео ръководство за SmartLines. SmartLines разширява функционалността на MetaTrader 4, увеличава скоростта на търговията ви и подобрява управлението на позициите ви, като, опирайки се на графични трендлинии, задейства поръчки, купува или продава. Този инструмент е достъпен изключително за клиенти на ActiveTrades. Ако желаете да получите собствена версия, моля свържете се с отдела ни за обслужване на клиенти. Инсталиране. Копирайте файла smartlines.x4 в подпапката MQL4 Exports на папката с данни на вашия MetaTrader 4. Можете да намерите папката с данни, като натиснете върху меню File, отвори папката с данни в лентата с менюта на MetaTrader. Затворете и рестартирате MetaTrader. Стартиране и настройване на SmartLines. SmartLines е автоматичен робот за търговия. Той активира търговията за инструмента, към чиято графика е прикрепен. Плъзнете и пуснете експертната система SmartLines от прозореца за навигация в прозореца на графиката на инструмента, с който се извършва търговията. Можете едновременно да използвате и активирате SmartLines за повече от една графика. Преди активирането на робота за търговия ще се появи прозорец с опции. Тук трябва да активирате дълги и къси позиции и разреши реална търговия. Оставете другите опции по подразбиране. Ако искате SmartLines автоматично да свързва вашите поръчки Stop Loss и Take Profit към позициите ви, натиснете върху раздел Inputs или входни параметри. Изберете стойност за Stop Loss и Take Profit. Моля обърнете внимание, че стойност 1 е равна на 0,1 пипса, който е последната цифра. След това в лентата на менюто на MetaTrader поставете отметка на Auto Trading или автоматична търговия. Чертаяне на трендови линии. За да начертаете трендова линия в графиката, отидете в лентата на менюто и еднократно натиснете иконата за трендови линии. След това начертайте линията в графиката с помощта на мишката. Можете да промените настройките на трендовата линия, като изберете трендовата линия, кликнете с десния бутон на мишката върху нея и кликнете върху Свойства на трендовата линия. Тук можете да намерите различни настройки за промяна на названието, стила на линията и ограниченията на трендовата линия, лъч или линия. Можете дори да посочите и да направите фина настройка на опорните точки и по този начин да определите точната посока на трендовата линия, като промените настройките на време и стойност. Всяка нова трендова линия, начертана в активната графика, също така се отразява в прозореца за опции на SmartLines. Едновременно можете да управлявате до 6 трендови линии. Можете да определите трендовата линия по уникалното й название, което също така се намира в прозореца за състояние на SmartLines. SmartLines също така посочва ценовото ниво, което трендовата линия в момента покрива. Сега в прозореца за състояние на SmartLines можете да посочите обема и посоката на поръчката. Дори цветът на трендовата линия може да се промени още веднъж за по-лесна идентификация в графиката. След като настроите параметрите на трендовата линия и поръчката, натиснете върху Активиране. Сега SmartLines наблюдава всяко движение на цената и поставя поръчката в този инструмент, след като цената пресече трендовата линия. Можете също да поставите отметка в полето One Cancels the Other, т.е. едната отменя другата, до поръчката, за да използвате тази функция. Тази функция ви позволява да обработвате поръчките си като взаимозависими и зависими от погасяването на други поръчки с цел по-добро управление на поръчките. Ако поръчка, за която е поставена отметка в полето One Cancels the Other, се активира, то SmartLines автоматично ще деактивира всички други поръчки, за които е поставена отметка в това поле. Как да изтриете трендова линия? За да изтриете трендова линия от графиката, кликнете с десния бутон на мишката върху графиката и изберете списък с обекти в изкачащото меню. Кликнете върху трендовата линия, която искате да изтриете, а след това натиснете бутона Изтриване. Благодарим ви, че гледахте нашето ръководство за SmartLines. Същата тема ще бъде разгледана и в отделен вебинар. Каня ви да се запознаете с секцията Обучение на нашата интернет страница. Там ще откриете информация за планирани вебинари, както и пълното ръководство по SmartLines. Не се колебайте да се свържете с нас при всякакви отворени въпроси.